А сега Явор Божанков, депутат от парламентарната група на БСП за България, вече е тук. Добро утро, господин Божанков. Добро утро. Актуализацията на бюджета не мина първото сито, трябва да кажем, ресорната комисия. Ще останат ли българите без обещаните антикризисни мерки? Трябва да кажем, за съжаление, тъй като тази актуализация на бюджета е изключително важна за всяка социална група. Тя въвежда безпрецедентно увеличение на пенсиите, данъчни облекчения за семействата, диференцирано ДДС за много стоки и услуги, като например 0% ДДС за хляба, за топлата вода, за парното, диференцирана ставка, които ще облегчат семействата и техните бюджети. Въпросът е, ще намерите ли подкрепа за тях? За аз не виждам кой може да е против това наистина и недоумявам как вчера, в изминалия ден, някой е гласувал против тези мерки. Защото политическото противопоставяне едно, интересите на държавата са над всичко това. И не вярвах, че е възможно да се случи на комисия. Надявам се сега в зала да се намери разум и това да се гласува, защото тук няма да се бламира бюджета на Асен Василев. Тук ще се бламира бюджета на България. Той е важен за всички. Земеделците очакват увеличение на помощите в момента и такова е планувано. Предвижда се пенсията максималната от 2000 лева края на годината да достигне 3500 лева. Кой може да е против това и с какви аргументи най-важно? Сроковете са кратки. Докъде може да се стигне, ако бъде бламиран? Може ли да останем без социални плащания? Наистина не мога да приема, че някой може да гласува против това. Казвате, не може да приемете подобно нещо. Има обаче вече медийни публикации, че дори депутати в БСП обсъждат да гласуват против и да гласуват срещу всичко случващо се. Корнелия Нинова неколкократно е казва и в това студио, че БСП е най-демократичната партия. Вие допускате ли, че ваши колеги могат да гласуват по различен начин? Не допускам, защото ние отиваме на избори и всяка партия се готви за избори от първия ден, в който минат предишните избори. Не с скандали, не с конфликти, а със свършена работа. Наш ангажимент към избирателите, основен е актуализацията на техните доходи. И никой народен представител от нашата група няма да си позволи да работи срещу актуализацията и повишаването на доходите на българските граждани и семейства. Просто няма да се случи, гарантирам. Стабилна ли е партията вътре, парламентарната група на БСП? Единно ли мислите? Дори около това правителство на малцинството, което се задава? Категорично да. Нашата група е абсолютно монолитна и пак казвам не защото някой харесва или не харесва някой друг, защото това е ангажимента към нашите избиратели. Много натежаха емоциите в последните дни. Цялата тази история около напускането на Има такъв народ прилича повече на развода между Джони Деп и Амбър Хърт, отколкото на сериозно политическо поведение. И то в период, в който имаме война, инфлация, ценова криза, няма как. Отговорността към държавата го предполага. И БСП е тази партия, която със сигурност дава стабилност на държавата. Ние не участваме в нито един скандал, в нито един спор за пари, в нито един спор за постове. И не го правим по друга причина, защото уважаваме Конституцията и вота на българите. Но няма скандалите значение... участват хора, с които вие сте се още формално в коалиция. Няма значение кой кого харесва. Тъй като трябва да се отговорим в момента на два въпроса. Първо, как стигнахме до тази ситуация и какво ще правим от тук на сега? Имате ли отговор на този стигнахме въпрос? Стигнахме до тази ситуация. Ако... След 12, това е много важно, след 12 години управление на ГЕРБ и няколко предсрочни избора, ние се озовахме в политическа криза и невъзможност да съставим правителство. Помните тези кратки мандати по един месец. Истината е, че България не е просто държава с мафия, а държава, в която мафията е завладяла държавата. И този процес по изчистване на държавата е много дълъг. Той не става господин за 5 Божанков, месеца. Господин Божанков, обаче вижте, едно от обясненията на Има такъв народ за ситуацията. Имаме институции, които са завладяни от икономически интереси. Икономически интереси, които са сраснали с предишната власт. Това не се маха за 1-2 месеца. Една година служебни кабинети забавиха плана за възстановяване и развитие. Сега щяхме да имаме друг бюджет. Други параметри на бюджета. Това не обяснява вътрешно-коалиционните търкания. Щяхме да имаме огромни средства за разходване, ако не бяхме пропуснали това време. Нашата цел в момента е само една. Ние не можем да даваме съвети на Слави Трифонов. Защото ако той иска да изчисти далаверите от регионално министерство на ГЕРБ, той е свободен да го направи. Те са много. Интересите на ГЕРБ в пътното строителство са огромни. Но ние не можем да му даваме съвети на Трифонов, ако искаш нещо свърши. Не съвети. Можем, дайте обаче, да очертаем сега, ще оцелее ли да, това правителство? Можем обаче да дадем пример как се прави политика, да водим защото диалог. Сме политици. Да, като сте политици, слушайте, защото предполагам, това трябва да правите и с гражданите, с обществото. Ще оцелее ли това правителство на малцинството? Как го усещате вие?
Да, сега ще ви кажа какво правим ние. Ние даваме пример как се прави. Работим по актуализацията на бюджета. Който я бламира, ще носи отговорност към неговите си избиратели. Ние даваме пример какво се прави в едно министерство, когато разобличиш далаверите на бившите управляващи. 400 милиона за язовири. А изключително големи средства за експут в Дубай. Всичко беше разобличено, изпратено на прокуратурата. Ако прокуратурата не действа, ние внасяме законопроект за нова антикорупционна комисия. Закриваме спецсъдилищата. Тоест действаме, не чакаме да се оплакваме по студия и телевизии, кой не бил виновен, пък как не вървяла работа. За да действате, работа. Обаче ви трябва 121 пример. Депутати. Ами, надяваме се да има достатъчно разум. Ако не, алтернативата е ясна. Вижте, още едни избори. Аз давах този пример как няколко служебни кабинета забавиха плана. Ако влезем в нова спирала от избори, рискуваме първо вълна от популизъм, защото могат да дойдат политически сили, които заявяват, че ще вадят България от Европейския съюз. Не е изключено след вълна от популизъм България да стане и държава от третия свят, извън Европа, защото никой няма съмнение, че една от линиите, по които България успява да освои средства от плана за възстановяване, европейските програми, да бъде все пак държава от европейския модерен свят, е точно Европейския съюз. И в момента тук не говорим за следващите избори, тук говорим за бъдещето на държавата. Дали ще оставим на мафията, дали ще върнем старото управление в лицето на ГЕРБ, или ще продължим по този път, който е труден. Моля ви, господин Божанков, ще задам конкретни въпроси за конкретни отговори. Ще подкрепите ли Бойко Рашков за председател на антикорупционната комисия? Да, Бойко Рашков е подходящ. Според мен изразявам моето лично мнение. Все още не сме взели нашето колективно решение. Казвам лично моето мнение. Какво е? Бойко Рашков е подходящ за този пост. Той е доказал, че има смелостта да се бори с корупцията. Искам да се спра все пак... А не е ли той на добрата позиция като ръководител на МВР? Не може ли оттам да води битката с корупцията? Този законопроект, който сме предвидели за КПКОНПИ с разследващи функции, независими разследващи инспектори, всъщност е много по-сериозен инструмент за разследване на корупцията, докато МВР е една тежка административна структура, която няма чак такъв дял, особено по отношение на борбата с корупцията. Ще приемете ли подкрепа на Възраждане? Вчера лидерът на партията Костадин Костадинов постави добра оценка на Бойко Рашков. Ще приемете ли такава подкрепа? Надявам се и да го подкрепи. И тук приветствие, щом оценява неговата работа, нека го подкрепи. Искам да изчистя два въпроса, които бяха поставени. Северна Македония и... Много накратко, защото и аз имам въпроси. Да, това, което колегите обсъждаха и госта ви преди мен, и пък и Слави Трифонов, който каза, че това е причината да напуснат, такава тема няма. Не съществува. И не защото Явор Божанков, Петър или Слави Трифонов не иска да е така, защото има национален консенсус. Между управляващи опозиция, между парламент и президентство, между българското общество и управляващата коалиция. И няма как някой да вдигне самосиндикално ветото, това няма да се случи. Единствения, който може да вдигне това вето, е Република Северна Македония, като си изпълни ангажиментите. Абсолютно несъстоятелно е, че видите ли, защото някой напуснал коалицията, спрял вдигането на вето. Ще видим. Интересно е да видим дали има наистина паметни записки, които едностранно. И ние, другите участници в коалицията, в лицето на БСП сме заявили, че това е червена линия. Господин Божанков, ще предлагате ли министри за вакантните места, които ще се увакантят сега, след като има такъв народ напусне? Да и не, моля. Такъв разговор все още не е воден. Не мога... Предстои ли да има такъв разговор? Кога се събирате с вътре в коалицията? А вътре в вашата партия, тъй като след последните избори, резултатът от изборите беше определен като катастрофален. Корнелия Нинова напусна, подаде оставка, след това обаче беше от Конгреса оставена на поста. Обсъждали се в партията и смяната на лидер? Ще има ли в БСП нов лидер или продължавате с Корнелия Нинова? Аз не знам, защото във всяка ситуация се търси някаква пикантерия, някакъв такъв скандал. Ма този каза това, онзи каза онова, ма той сега ще напусне ли, ама кой ново име имате ли сега да кажете в ефир да хвърлите една бомба? Защото примерно, веднъж беше подавана оставка на регионалното развитие. Всъщност два пъти Корнелия Нинова е подавала оставка. Ситуацията в момента и отговорността, с която сме натоварени, предполага едно, да не действаме емоционално, защото това е големия проблем на българската политика, че с нея се занимават не политици, не професионалисти, които се водят от емоции. Примера, който даме и на това може да разчитате, е винаги отговорно и сериозно поведение. В нито една ситуация БСП не е била и няма да бъде нито причина, нито повод. Прагматично, да бъде, а не емоционално. Да бъде хвърлена в хаос и в нови избори или в нова криза, или пък да се създаде някакъв скандал. Благодаря ви. Точка на този разговор. Продължаваме с още политика. Бойко Рашков след минути в ефира на тази сутрин. Останете с нас.